20 години отпразнува една от знаковите фирми доставчици на земеделска техника у нас – Фермер 2000. В изискания спа-хотел Рио край Правец компанията покани за рождения си ден представители на своите партньори, най-известните световни фирми-производителки на агротехника, както и най-успешните български земеделски производители, клиенти и приятели на Фермер 2000. Когато посетих България през 1991 година, видях нейния потенциал. Бях чувал различни истории за страната, лично видях функционирането на старата система, напояването, оперирането на фермите и си казах, да, тук има възможност. По това време в България нямаше западни машини и тъй като съм агроинженер, реших, че това ще бъде добра възможност да стартирам нов живот на 50 години. Аз бях на 17 години, когато баща ми започна бизнеса в България. На времето това беше много смело негово решение да дойде и да инвестира тук. Аз искам да му благодаря, че е направил този добър избор да създаде тази компания, която има не само добри машини, но и добри служители и фермери. Стартирахме бизнеса си в Стара Загора, защото градът се намира в централната част на страната, но в дългосрочен план трябва да бъдем близо до фермерите. Ние развиваме собствени агроцентрове, не ползваме дилъри и дистрибутори. Днес имаме 7 бази и можем да кажем, че наистина сме близо до фермерите. Служителите ни са между 80 и 100 в цялата страна. Екипът, който се занимава с обслужването на техниката, е много важен. Фермер 2000 е известна, че е номер 1 в сервиза и доставката на резервни части. Днес отчитаме добри резултати. Фермерите се връщат отново и отново при нас. Много от тях са с нас през последните 20 години. Много съм щастлив да бъда част от Фермер 2000 не само с служителите, но и с фермерите, с които имаме добри възможности да правим заедно добър бизнес и да развиваме не само земеделието, но и икономиката. Фирменото тържество имаше и делова и забавна част, като първата включваше 2 дискусии – модерно земеделие в България 2013-2020 и бъдещи технологии в селско-стопанската техника, по време на която фирмите, представлявани от Фермер 2000, направиха презентации на своите технологии и продуктови листи. От Масей Фергюсън поставиха акцент върху стратегията си в разработването на машините. От компанията заявиха, че за следващите 15 години планират инвестиции в размер на $500 милиарда за разработването на още по-гъвкави технологични решения, в които най-важна ще е съвкупността от няколко качества – лесни за ремонт и поддръжка машини, икономични откъм потребление на гориво, кабина с комфорт за оператора, по-ефикасни двигатели, подобрен софтуер и, разбира се, първокласно обслужване. От Маниту представиха еволюцията на фирмата в световен мащаб. Компанията за телескопични товарачи в момента има 24 дъщерни фирми, 10 завода и 3200 работници и извършва продажби в над 120 страни. Основното послание на компанията към земеделците е повишаване на тяхната печалба. Акцентите в презентацията на Маниту бяха върху новия модел 629 и новия отдел на фирмата за конструиране на прикачни устройства. Уважение към почвата и висока ефективност на работа. Това пък беше основната философия на конструкторската фирма Фармет, специализирана в производството на земеделски машини за маслодайни култури. Компанията, която има регистрирани 36 патента, е с фокус върху научно-развойната дейност. Гостите на фирмения празник на Фермер 2000 се запознаха отблизо и с качествените плугове на Агролукс, с които може да се намали разхода на гориво с до 10%. Своя презентация изнесе и представител на френската фирма за производство на пръскачки Каруел, чиито машини разполагат с някои основни предимства, както екологичност, така и стабилност на стрелата, която позволява да се увеличи работната скорост. Компанията Бокбел пък фокусира вниманието на фермерите върху GPS-системите за контролиране на разпръскващите машини. Специален гост на празника на Фермер 2000 беше земеделският заместник-министър в оставка Светлана Боянова, която подари на присъстващите добри новини в сектора. Над договорени са 50 милиона лева по програмата за развитие на селските райони и излизането на наредба 5 за директните плащания. След наситената и полезна делова част, тържеството по повод 20-годишния юбилей на Фермер 2000 продължи с пищна гала вечеря.